Здравейте хора, ютубъри и приятели. Не знам вече кой път го правя. Исках да го питам просто. Искам да продължавам да се опитвам на Assassin's Creed, защото не се чувам, не знам защо, като снимам с апарата не се чувам. Изтеглих друга Assassin's Creed 3, Brotherhood. Исках да снимам нея, като се чувам, може би не е толкова интересно. Ако искате, може да пишете дали искате продължа да Assassin's или пак да пишете в това видео, където пак направите ли. Не предложите на какво да снимам. Тук също може да бъде така. Тук обаче по-скоро пишете дали искате да продължа на Assassin's поръчката или не. Какво да ви кажа, от седмица и половина ми остава 16 гледания до 3000. Първо искам уникално, искам уникално да ви благодаря за всичките тези гледания, макар че на повечето са кейтали на фон и другите не са. Искам много да ви благодаря за всичките тези гледания, това наистина показва голяма подкрепа. Вече, само да погледна, мисля, че имам вече 36 абоната и за това много искам да ви благодаря. И имам чувство, че някакъв бък от седмица и половина, както казах, ми стават 14 3100. Как станаха толкова? До вчера или оня ден имах 2986. Значи това ще е едно хубаво видео. Искам страшно много да благодаря. 3100, кога съм направил още 100, направо не мога да повярвам. Още 100 гледания. Къде са получени, дори аз не знам. Нямам никакви коментари, имам един лайк. Само че това ще се цел към хейтърите. Тези, които не харесват това, което правя и не харесват моите видеото, никога може да не го показват, защото те искат да го покажат, това, че не им харесало, но те нищо не могат да направят. Ако гледах, бих искал да направя реклама на този човек, той ми е приятел и гледам днес от много време. Последните клипи, 8 месеца, има един нов клип. Ако ще може да се абонирате, не правя две клиповете, които трябва експи. Sorry, ще подбедя. Да, имам, какво ще му кажа. Канал ще го има в последното, има само 5 абоната, ще се абонираме. Ако ще може да се абонирате за него, за мен най-вече. Друга реклама, която искам да направя е на... Ще има още двама, които ще получат реклама. Нека бъде, ето да дезверно беги. Прави яки артове, ако искате и на вас може да я направи, може да снима с вас. Прави томбори доста често. Трябва също ще бъде в описанието, абонирайте се за нея за мен. И последният, но не на последнието. Трябва да го намеря. Не мога да го намеря, това е проблема. Само 6 секунда да го намеря, защото не мога, поради някаква странна причина. Имам 232 сабскрайбера и това ми беше доста трудно. Той също няма снимка, но това ще ми е малко по-лесно да го открия. Съжалявам, ако се чуват папагалите ми, защото те наистина ме надължават. Понякога, защото точно като снимам клип и те решават да викат, какво да ни правят и това много ме дразни. Добре, не мога да го намеря, може би си изтрил профила ли, мисля, че ще се зарадва, ако му направя реклама. Но, ето го, да.
Няма още клипове, но мисля да снима още някакъв клип. Малко е трудно си е казано. Може да скажеш подкрепа като абонирах по него отзад. Той също мисля да качва видеоклипове, ако искате в началото да го подкрепите. Може да му дадете там едно абониране, един лайк и така. Ами да, това исках. Няма да рекламирам да ги хора, защото първо не ги познавам, второ и даже ще се ползвайте от мен. Така че, само така че той прави много вариации, ако ще ги вижте. Нещо яки ги прави, не знам, ще има толкова много дизлайкове. Аз сложил си музика, забързал го е. Тенската е направил много добре, супер даже бих казал. Но хейтъри има се не знае казвам. Толкова ми ще има талант. Има доста... Смисъл беше. Иска сега се да взема канали, защото... Тези 3102 гледани изобщо не съм ги чакал към смутната, и към взема си ги писа. Но 3102 най-ганто е, че едно момиче не е гледал клипа, което не е вярно. Мейл, фимейл, мейл 100% невъзможно, защото как трябва да влезе за Бейби ми е гледал доста от клиповете, а тя е момиче, така че не може 100% да са момчета. Няма начин да са всичките, ама абсолютно всичките момчета. Може да се питат кума да бъде да снимам, ами никой. Там се научи. Харесва ми да снимам. Обаче твърде много хейт, обаче като гледам са доста добре, но толкова малко да мале, тук толкова време трябваше да си трия коментарите, понеже да страхат, тук да ми хейтват, тук и да дизлайкват. 740 човека, това съм ми харесва. 740 човека се бях 10 за направят, 18 сега. Но обаче това беше със стария на компютърите, вижте само разликата каква. Вижте то колко ми лаги и толкова всичко пръсти, бучи, а тук вижте колко гладко върви. Това иска да кажем, че видеото на уха. И добре, имам уебсайт, това ще да казвам, това беше една от главната част. Не съм го разбил още, ще да казвам. Ето го да сайт. Изобщо не е разбил. Но ще го развия, може след времето. Ето пък може да го намеси. Това не работи, не знам що. Ето тук. Ще моя сайт и тук. Ще скача после и другите клипове. И да, благодаря, ако сте изгледали този клип напълно, искам да ви благодаря супер много и за тези 3000 гледания и за 3102 и за тези 36 абоната и да, много ви благодаря и до...